Sunt doi ucis în jos. Magistrala A4 od Milano към Торино. Та четворката ма е най-дългата магистрала в Италия. Не съм сигурен, да? Един мън много сериозно изпреварва няколко камиона, кара в средната лента, ще ме изпревари и мен и Роджерса са. Я ви има дали ще влезе. Има знак за бърлено изпреварването и една лента най-лявата свършва. А, влезна зад мен, смана. И то влезна, защото има коли, на които пречи, иначе ще тръгне да изпреварва тук. Стъклото какво е бяло, нищо не се вижда. Аз какво снимам, сега не знам.